Анджелина. Познаваме още от времето, когато беше много малка и беше асистентка в Брюксел. Познавам я като едва забележимо момиче, което така преминава през пространството и с нищо не се набива на очи. Освен, че е симпатична, тя така не обича прожекторите, не е като нас артистите, не обича да застане в центъра и да блеснат камерите срещу нея. И в същото това време такива хора като нея вършат най-много работа. И е много несправедливо. Много е лъчезарна, много е приятна, много лесно с нея се работи. Много бързо човек се разбира. С Анджи с половин дума става ясно какво има да се прави и какво трябва да се направи. И аз много се радвам, че познавам такъв човек като нея и че работата ме е срещнал и с такива хора като нея. Много се радвам, че се е решила да предприеме това, защото е нетърпима към кофтите неща от живота. Тя има абсолютна нетърпимост и има пълно доверие на себе си. Дано за краткото време, в което ще се среща с избирателите си, това да се разбере. Дано успее да предаде собствената си стабилност в намеренията си. Аз си мисля, че такива хора като нея биха направили живота ни по-добър при всички положения. Никога не застана, никога не се изпъчи. Тя била е на позиции достатъчно властови, била е в екипите на хора, в които е можела да ходи напред-назад и да казва аз. Никога не си го е позволила. Сега малко е на другата крайност. Това е много симпатично, но трябва да се знае, че тя е свършила страхотни неща. Историята и натрупването, което има, опита, който е добила, я правят идеалния кандидат за една подобна позиция. Дано да успее да зарази с добрината си хората, от чието избор тя зависи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.